Държавна агенция национална сигурност беше уведомена от официално служители на Български пощи на 16 април за възникналия киберинцидент. Всъщност агенцията разполагаше с тази информация може би 10-12 часа по-рано, но от самите Български пощи отказаха нашата помощ в началото с мотива, че те ще се справят сами с проблема. След това съвместно с Министерството на електронното управление и МВР предприехме действия по максимално бързо възстановяване на основните функции на Български пощи, изясняване на причините, довели до въпросния инцидент. Всъщност, атаката е започнала с проникване в мрежата на Български пощи още на 4 април. Много внимателно са сканирани отвътре цялата мрежа, всички сървъри и са инсталирани допълнителни инструменти, с които да се улесни разпространението на зловреден код, който да достигне до максимален наброй части от инфраструктурата. На 5 април са си извършили тестове, за да видят дали сработват всички механизми, които са имплантирани в инфраструктурата, след което не е имало никаква дейност и активност и никакъв контакт с така наречените сървъри за командване и контрол. До датата 16, когато всъщност е изчакано да е почивен ден и същевременно да предстои разпространяване, т.е. изплащането на пенсии, и е започнал процеса по криптиране на данни. В целия този процес, разбира се, съществува и риск да има и изтичане на данни, за което обаче няма следи. Съответно, Комисията за защита на личните данни е уведомена незабавно по телефона и в понеделник на 18 с писмо от ръководството на Български пощи. Поради забавяне на реакцията и поради факта, че голяма част от системите всъщност са разработвани вътре в Български пощи, от служители на Български пощи, които не се намират в София, а си бяха по домовете из цялата страна. Де-факто реакцията на този инцидент не беше светкавична, следствие на което така наречения криптовирус успя да нанесе много сериозни щети. Голяма част от данните са най-вероятно безвъзвратно загубени. Варианта, при който, тъй като в публичната среда се появиха всякакви идеи от сорта да се плати откуп и така нататък, само да спомена една статистика, за миналата година 36% от организациите, които са пострадали от криптовируси, така наречени ransomware, са се съгласили да платят откуп. 36%. Това са хиляди компании по цял свят и организации. Само 8% от тези, които са платили откуп, са получили ключ, с който да си възстановят данните. Тъй като в този случай се установи, че и вирусът, и зловредните инструменти имат ясно изразен почерк на произход от Русия, Руската федерация, а и също така използваните техники за проникване и за цялата подготовка на атаката също носят почерка на службите на Руската федерация, тъй като това не е първата такава атака. В крайна сметка ние не преговаряме с терористи и въобще не може да става въпрос да се плаща откуп. Това е, за да пресечем всякакви спекулации по темата. Друго важно нещо, което трябва да се каже, е, че голяма част от важните функции вече са възстановени. По-специално международните пратки за изплащането на пенсии се създаде полуавтоматизиран, полухартиен, полуелектронен процес с помощта на НОИ. Сега, проследяването на вътрешни пратки и някои други услуги ще отнеме още време, тъй като тук въобще не говорим за възстановяване на услуги. Тук говорим за реанимация на Български пощи и изваждането й от кома. И ако 12-15 години са стигнали Български пощи да бъде съсипана и разрушена, не е реалистично да се очаква, че може да възкръсне от пепелта като някакъв феникс за 2, 3, 4 или 5 седмици. Предстои не по-малка работа и по
проекта, който всъщност имаше за цел да модернизира абсолютно всички системи, абсолютно всички процеси в Български пощи. Но преди да стигнем до реализацията на този проект, за която госпожа Константинова спомена, първото и най-важно нещо е базовите услуги, които са необходими на огромна част от населението в България и се ползват, да бъдат възстановени. Ако имате някакви въпроси... Да, ако обичате, може ли да уточните кои услуги не могат да се ползват към този момент през пощите? В момента ще ми е трудно да ви изборя всичките 26 услуги, коя точно какъв е статута, но една от важните услуги е проследяване на пратки вътре в страната, също така плащането на сметки. Плащането на сметки всъщност ще трябва да изчака преинсталирането на всички компютри в мрежата на пощата. Не знам дали си представяте 6000 компютъра, които са инсталирани в 2800 населени места, за колко десетки или стотици хиляди километра път ще трябва да се измине, за да бъдат събрани, преинсталирани, върнати обратно. Важно е да се отбележи, че ако някъде в инфраструктурата на пощите остане копия или части от тези инструменти, цялата драма може да се повтори отново. Също така нямаме гаранция, че няма, така да се каже, изтичане на информация отвътре, защото операцията е подготвена внимателно, спокойно, доста добре, а инфраструктурата на почтите, колкото и изглежда невероятно отвън, е доста сложна. И има ужасно много мрежи, системи, свързани сървъри и така нататък. Тоест, тук малко опира и до познаване на това какво вътре има в инфраструктурата. Така че не можем да поемем рискове и да пускаме неща бързо, защото после може да се върнем в изходна позиция буквално за един ден.